Диагностициран съм на 2 години, т.е. 67-ма година, когато в България това заболяване е предизвикало интереса на група професори от Софийската академия. И тогава те са направили един тур из цяла България, за да проучват случаи, включително като мое, който е по-рядък. Аз съм спонтанно възникнала хемофилия, т.е. в рода си нямам наследствено заболяване, което да се предава както обикновено става. А хемофилията е заболяване, при което кръвта не може да се сирва като при нормалните хора. При нея липсват фактори на кръвосъсирване, в повечето случаи е фактор 8 и фактор 9. Някои момчета си отидаха, други за щастие оцеляха. В България има около 650-700 хемофилика, които са из цялата територия. Вече 10 години и в България има профилактика и може да се каже, че вече съм нормален човек. Не се ограничавам от това какво да правя и правя каквото искам. Профилактиката представлява инжектиране на липсващия фактор няколко пъти в седмицата. В момента аз инжектирам този липсващ фактор на всеки втори ден. Това е едно от заболяванията, което показва сериозния напредък на медицината в някои области, докато преди 50 години това беше страшна диагноза, казах ви, преживяемост 15 години. Сега вече е диагноза, която с подходящото лечение се превъзмогват всички негативни ефекти от заболяването. Един мой ден протича съвсем нормално, както при другите хора. Отивам на лекции или на упражнения, след това си прибирам, почивам си, вечер ходя да спортувам на фитнес или пък карам колело с приятели. И това, че имам хемофилия, въобще не ме прави по-различен от тях. Цял живот сме оптимисти. Значи при нас варианта да си песимист го няма, защото или трябва да живееш, или не трябва да живееш. Всички искаме да живеем и дори когато нямаше препарати, пак бяхме оптимисти, че нещата един ден ще се оправят. За щастие, живота показа, че наистина нещата се оправят. Медицината върви напред. Аз съм много благодарен на моите лекуващи лекари и на Българската асоциация по хемофилия.